Добър вечер, уважаеми зрители! Тази вечер ще излъчим подробен репортаж от отбелязването на християнския празник Малка Богородица в нашия град. Малка Богородица се отбелязва всяка година на 8 септември. Това е денят, в който се е родила Светата Дева Мария и е един от 12-те най-големи християнски празници. 8 септември е и празник на Католическата църква Рождение на Блажена Дева Мария в град Белене. Тази година празникът на Католическата църква бе двоен, защото на 8 септември бе посрещнат и новият енорийски свещеник за католиците в Белене, отец Паоло Кортези. Отец Паоло Кортези е роден на 31 март 1974 година в Трескоре, Балнеарио, близо до Бергамо, Италия. През 1985 година постъпва в семинарията на пасионистите в град Калчинате. Учи в класическия лицей на епархийната семинария в град Комо, а в последствие учи и теология във Верона. Първите си обети отец Паоло Кортези дава през 1996 година, а през април 2000 година е ръкоположен за дякон в катедралния храм в град Верона. На 12 май 2001 година отец Паоло Кортези е ръкоположен за свещеник в църквата Света Мария Горети Милано, където е викарий до август 2010 година. От октомври месец 2010 година отец Паоло Кортези живее в град Белене, а от януари месец тази година е помощник енорийски свещеник на двете католически енории в Белене. За мен е първи път да става енорийски свещеник, ще видим. Аз сега има сила, аз съм млад, аз имам много идеи, има фантазия. Заедно с беленчани ще направим хубави неща. Тържествено бе посрещането на отец Паоло Кортези. Сред присъстващите вярващи християни бяха и владиката Петко Христов, свещеници от цялата епархия, отец Койчо Димов, отец Ремо Гамбакорта, отец Йонко, отец Енцо Диклериче, отец Патрик Виал, отец Валтер Гора, отец Стефан и други. Сред присъстващите на празника бяха и кметът на община Белене Петър Дулев и представители от побратимения на Белене град от Италия Вигонца. Като енорийски свещеник на католиците в Белене, отец Паоло Кортези бе приветстван от кмета на община Белене Петър Дулев. Уважаеми монсеньор Петко, уважаеми падре Паоло, уважаеми съграждани, за мен е удоволствие да присъствам на тържественото въвеждане в управление на двете католически енории в Белене на падре Паоло. Наистина този тържествен момент за него съвпада изключително позитивно съвпадението, че се провежда в дните, когато Белене отбелязва 48 години от обявяването му за град. Разбира се, това съвпада и с днешния празник на църквата Рождение на Блажена Дева Мария. Аз смятам, че това наистина е един знак, за да може да даде допълнителен стимул на падре Паоло, да даде допълнителен стимул на нашите съграждани, разбира се и на институциите, в лицето на общинското ръководство, на общинския съвет, да продължим все така в партньорство, да подпомагаме хората с вяра, надежда и упование за добро. Искам да пожелая на падре Паоло здраве, воля, решимост и винаги да гарантирам подкрепата на общинското ръководство. На добър час! Отец Паоло Кортези бе посрещнат със слово и от представителя на католическата енория в Белене Стефка Колипаткова. Позволете ми от името на пасторалния съвет към енория Рождение на Дева Мария и енория Свети Антон Падуански и цялата енорийска общност да ви приветствам с добре дошли като наш енорийски свещеник.
Вярваме, че ще отдадете силите и енергията си за приобщаване на всички хора от енориите към вярата и църквата. Че ще се превърнете в онзи пастир, който живее с проблемите и радостите на хората, който подпомага приобщаването на семействата към Бог, който участва в намирането на пътя към премахването на недъзите на обществото, който окуражава изпадналите в затруднения, който подпомага религиозното образование и възпитание на младите хора, християнските ценности, който насърчава проявите на милосърдие и подкрепа към бедните и страдащите, който изисква от верните да са примерни християни. Вярваме, че по време на вашата служба ще продължи всестранното духовно и материално укрепване на енорите, започнато от отец Корадо, сестрите, пасторалния съвет, катехистите и доброволците. Че под ваше ръководство енорите ще продължат да се ползват с необходимото уважение и авторитет сред енорите на Никополската епархия и пред нашия епископ Петко Христов, а католическата църква ще засили влиянието си в живота на града ни. Искаме да ви уверим, че ще получите нашата подкрепа и сътрудничество както за възстановяване на старите християнски традиции, така и за нови инициативи. Още веднъж добре дошли, ползотворна служба и на много е лета! Свещенство епископ Петко Христов също посрещна новия енорийски свещеник за Белене и му връчи ключа за Божия храм. Уважаеми господин кмете, уважаеми скъпи отец Павло, уважаеми братя, свещеници, брати и сестри, верни на енориите на град Белене. Отче, ти получаваш ключа на църквата. Това е за мен, според мен, ключа от вратите към рая, пътя към рая. Това е първият ключ, който ти, с който ти отваряш първата врата за паството, за верните, които те следват. Води ги, както се казва и в Евангелието, на тучни пазбища и на студена вода. Пазбищата, това е Словото Божие, вярата в Христа. Помагай на всички да запазят вярата, да запазят Евангелието, евангелските ценности, евангелските истини такива, каквито да бъде до сега продължение на 2000 години. Нека пожелавам на теб, твоите верни да те следват, както стадо последва своя пастир. На верните пожелавам да следват своя пастир, ако приемат пастир. Защото този, който не следва пастиря, той се отлъчва от стадо. Само се отлъчва. И вълците изядат овцата, която е извън стадото, защото е далеко от пастиря. Бъдете с вашия свещеник, уважавайте го и той ще ви заведе там, за където сме
тръгнали сте се отправили всички към Царството Божие, което Исус, нашия Господ, ни обещал. Аз има желание всички ние да ставаме и да работим и да се молим като брати и сестри, като едно голямо семейство. И заедно децата, и бабите, и дядовци, и всички, и младежи, да става като едно семейство. Отслужена бе тържествена литургия по повод християнския и храмов празник Малка Богородица. Ноя рождение на Блаженна Дева Мария, Еленория Свет и Антоний.
даде живост, лекост на любов, да света да повярва в Тебе и в този, когото изправи нашия Господ Исус Христос. Той, който живее и царува през вековете на векове. Амин. Чийто происход е от края време, от века.
останалите им братя. Ще застане той и ще пасе с Господня сила, с величието на името на Господа, своя Бог. И те ще живеят безопасно, защото тогава той ще бъде велик до краищата на земята. И ще бъде той мир. Това е Божие Слово. Толкова, колкото
даже по изключение дори да е бедна, гледна по очите на света, те се явяват за очите на вярата, оградена от най-ярко чудеса. Затова и църквата има основание да възпитне в този ден Твоето рождение, О Марио, Божия Майко, изпълни целия свят с утеха и веселие, защото Слънцето на правдата Исус Христос, нашия Бог, е роден от теб. Той, който ни избавя от оковата, в която ние бяхме потопени, и ни обеща от обсипа с благослови, той, който унищожи и бедят на смъртта и бедното, и ни въведе в вечен живот. Този празник, действителност, трябва да бъде една универсална радост, защото това не е знак за един моден, брат или само за един народ, а е празник за цялото човечество. И от Кипия на Афините отиде, бяха от Еведрено, който трябва да се доди Спасителя, обещан на света от пророците, но те бяха вече в преклонна възраст и нямаха никакви деца. И така не съществуваше никаква надежда пред човешките разбирания за тях, за да бъде начало за раждането на очакване на Спасител. Бог, който обича, обърква сметките на хората. И техните естествено очакване обсъжда друго яче и дарява и от тип яна с чудо, за което Стария Завет ни дава най-различни примери. Дава Стария се получава блеска за Божите намерения и точно в определеното време Мария се появява на света. Съвсем чисто и съвсем непорочно е било нейното зачатие, съвсем чисто и най-привилегировано е било нейното рождение. Каква радост беше този ден за двамата у дома на Симона и Йоаким? Какви поздравления приятелите на добродетелната Ана да си представим колко би могло да бъде очарователно това благословено дете. После дете от първия миг на своя живот и чието способности не познаха нито за миг на несъвършенство. Сърците не пестяха похвалите за рождението на Мария. Преди раждането на Мария, казвате, че светът беше погребан в мрака на греха. С нея се появи зора, която извести Слънцето на правдата. Съвършено пророждение Мария не правеше друго, освен да израства всеки ден в добродетелта от това. Звезда, тази звезда ставаше все по-ярка, която се на толкова красива от своето проявление, че не можеше да бъде по-блестяща и в края на своя път. Какво щастие е за избраните да се дърцават от небето чудесата, които Бог извърши чрез Мария. Очакването си да се обединим, за да я почетем днес. Стотиците имена, на които са и дадени названия в различните светилища, разкръщани по целия свят. Мария трябваше да стане славата за небето, надежда на земята, страх за ада, спасение на човешкия род. Тя се спана такава, да се дърцава на